И като заключение искам да кажа, че общо взето това са темите, които лично според мен трябва да бъдат основно говорени, основно засягани, основно решавани тези проблеми, с които духът на света е навлезнал в църквата, атакува църквата и църквата няма адекватен отговор. Всичките тия боричкания за печелене на хора, на нова клиентела, ако щете дори някъде, просто много хора са препуснали как е навлезал духът на света и сега очистването е много, много трудно. И така в заключение ще ги повторя общо взето кои са темите, освен местните локални проблеми, където може да си има нещо и хората трябва да си, лидерите трябва да си познават хората. Това са материализма, който влиза и с революбието. Това са разни сексуални грехове. Това са такива разпуснатости на плътта от този сорт. Също женската еманципация, феминизма, ръкополагането на хора, които не изпълняват нещата, които са описани в Библията, просто така на конвейера, младите, които все още нямат житейски опит и говорят нещата повече на теория, къде е вярно, къде не е. Може да дават правилна информация. Общо взето, това са основните. Може да припускам сега нещо, примерно да речем, но смятам, че това е основното, което трябва да се наблегне, защото там куца. Там куца и църквата не може да даде адекватен отговор на света и той с тази комуникация наоколо, която е социални мрежи, просто атаките са много интензивни и няма как да се отговори. Твърде много време е сято в неправилна посока. Благовремието не е употребено за правилни неща. Хората са смятали, че може би да кажеш продължават цял живот, но ето виждаме все по-несигурни стават времената, все по-турбулентни, а хората не са готови. Християните не са готови и ако продължава така да бъдат обучавани хората, ако продължават да бъдат хранени с имитиращ продукт, просто ще станат много хилави, смършеви души и турбулентните времена, които сега идват, няма да могат. Много ще окапят като круши. Може би по-голямата част, защото наистина идват по-трудни времена. А и те вече окапаха като круши доста хора. А има и такива загубени овци, ако мога така да кажа, защото доста истински хора бяха прокудени от църквите, защото не пасваха на основното виждане на лидерите, не им бяха удобни, така да кажа, да си правят далаверите, ако щете. Може да не са далавери, но толкова да е било разбирането на лидерите. Има доста, които сам Господ ще си ги потърси, Знаете, в Езекиил си казва, аз сам ще потърся изгубената, Заключението е това, че според мен, ако някой не върви в тая посока, не отработва тези въпроси и тези проблеми, той, откровенно го казвам, той разпилява. Разпилява и не знам къде ще се намери такъв човек. Той не събира с Исус Христос. Не събира. Разпилява. И когато разпилява, ще му бъде потърсена и сметка за това разпиляване. Ще му бъде потърсена сметка. Ще се види кой на каква основа е градил. Казва, ако стои основата, добре ще получи награда, но ако изгори, казва, той ще се спаси, но през огън. Няма да получи награда. Ще бъде трудно. И сега някой ще каже, сега те са много тежки и трудни проблемите, много са се натрупали, как да ги решим отведнъж. Не съм казал, че трябва да се решат отведнъж, но трябва да се тръгне. Ние в момента не тръгваме от нулата, ние тръгваме от минус, не знам кое ниво. Твърде много хора разпиляват и не знам по какъв начин, но
бяха постоянни лидери за разпиляване. Хайде в православната църква знаем, че там умишлено е направено. Знаем, че първите 10, които са завършвали по успех в семинарията, умишлено от Държавна сигурност отстранявани да не бъдат свещеници, защото са имали някакъв потенциал. Знаем 1953 година, че с избирането на патриарх Максим, че Държавна сигурност праща поздравителна телеграма към КГБ. Най-после овладяхме православната църква и всичките тези поставени агенти там, нали, само и само да разпиляват сталото, това го знаем. Сега опитите на православието да се отърве от някои хора и доктрини и грешни възприятия просто не са достатъчни или не се вижда необходимия ефект, но това не е само за православната църква, то и в протестантските. Не знам дали знаете, там беше излезъл един голям списък на лидерите на протестантските общности. Ами те там повечето бяха също агенти на Държавна сигурност. Имаше няколко там души, които бяха лежали по затворите, нали? Но основно другите всъщност бяха съдействали на властта да разпиляват сталото и тези хора си продължиха и след това дълго време, назначаваха си и техни хора, образуваха се разни такива коалиции. Време да се насочим към Христос и да видим, че има целенасочена атака срещу истинското Христово слово и срещу истинското Христово учение. И трябва да се очистим, трябва да противодействаме по някакъв начин. Истинските християни просто трябва да го проумеят това нещо.